Здравейте, хора! И днес ще играем тази игра, популярна е, да. И сега почва матча. Франция срещу Испания. Гледайте го, да. Дано Франция да победи. Да. Ами нека да влизаме. Тук сме, хора. Хей. Have appointment. И какво е това? Register in PC. Bring back. Finish check. Thanks, I will be in room 1. Follow the patient to the room. Whatever happened to the last week? Мисля, че е много странно аз така. Ауч! Analyze the sample. Къде е, бе? Това нещо си тая работата, аз след че съм на 100 години. Томаш Анч. Не знам как да го кажа, но... Добре. Lead the patient. Но как? Аз не знам как. Тук ли какво? Herbs, medicine. Брат. Не, брат. Не мисля, че е това. Но не, това за очи. Това не знам за какво е. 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 Просто ще го дам тук. Не сте видяли това, нали? Да, брат, тук съм. Брат, без да убих някой, защото аз не знам тази игра каква е. Не знам как се играе тази игра. Да ти кажа. Аре, бе, гледай. Хайгон в рум 2. Добре, брат. Да, брат, на рум 3 май беше. На рум 2. Какво има? Кажете ми. Спокойно, не боли много. Аз съм много хубав доктор. Не съм. Убих един човек, хора. И много благодаря, че стигнахме до 22 абоната. Това е страхотно. И заради вас достигнахме толкова с абоната. Да, гайс. Dried Ice. Добре, брат. Нещо ти има с очите. Папа. The doctor's arriving. Добре. Какво? Да, хора, тук съм. Best boat game. Chef report. Patient reader.
да заключа. Трябва да има нещо. Трябва да има какво. Инспект. Ил, брат. Ил. Чакай. Thanks, I will be in room 5. Първи с топката ще играят испанците. Днес в бели фанелки и червени гащета Франция в своя титулярен екип. Синьо-бяло-червено. Какво ти? Нищо няма. Корея подхваща първата атака в срещата. Колко е хубаво. Ще бъде опитно на къща. Худратейшън. Марко Корея се опита Какво означава худратейшън? да има проблеми за Майк Медян. Това подобно ли беше Уалтър Ким худратейшън. Владение на Реал Мадрид. Да, няма. Корея. Какво означава худратейшън, бе, брат? Това подаване, но Майк Медян не беше. Мисля, че худратейшън. Франция беше финалист на последното Метки, световно термо, лъпки, бендеч, код сироп, мапов сироп, брат. загуба за французите с 2 на 4 при изпълнението на Не. Бисби. Да, брат, и това ще свърши работа. Пенчент, рекорд ми. Чао, брат. Shit, bro. Да. Дани Олмо. Вдясно е Педро Поро. Постепенна испанска атака. Ламини в топката. 19 годишният посочителен талант. Здравейте. С лице Нека да видим. Не, няма нищо. Еми, така, хора, за сега е това. И... Subscribe. Искам да лайкнете това видео, subscribe-нете, защото да когато качвам и тагвайте Мбапе и така, да, приятно гледани хора.